С днешната енергия на ново начало реших да ви изненадам и да изтегля една оракулска карта. Карта, която ще ни покаже от каква енергия имаме нужда и коя мудра може да ни подкрепи в следващия 9-дневен цикъл, за да се чувстваме по-енергични, по-осъзнати и по-свързани с себе си. Днес към нас идва Акаша Мудра. Тя се прави, като съединим средния пръст и палеца, а останалите пръсти остават отпуснати и отворени, като малки антени. Тези пръсти действат като проводници, които насочват и усилват енергията, която създаваме чрез допира между палеца и средния пръст. Акаша Мудра ни помага да освободим усещането за тежест и да изчистим натрупаните объркани емоции. Тя ни кани да се свържем с едно тихо пространство вътре в нас, една свещена вътрешна празнота. И ако в момента усещаш празнота, не се страхувай от нея, защото именно когато създадем пространство в себе си, даваме възможност да се роди нещо ново.